По време на българското възраждане град Елена бил занаятчийски, търговски и просветен център. Тук през 1844 година е открито първото модерно класно училище в българските земи. То се помещавало в специално построена сграда, която днес е паметник на културата и е сред първите обществени постройки в Елена. Още по онова време училището получило звънкото име Даскалоливницата. Така го нарекал Петко Рачов Славейков, който бил сред възпитаниците му. Народният поет използвал аналогията с думата свещоливница, за да подчертая, че школото е място, където се обучават или отливат млади учители, наричани още даскали. Инициативата за строежа на училището в Елена е на Иван Момчилов, възрожденец, получил образованието си в Гърция и в Русия. В 1849 година от Атина се връща Иван Момчилов. И той вижда, че няма училища, няма подготвени кадри, което силно го смущава. И нещо, което той може да направи, е да събере чорбаджиите, бакалите, снафите и да ги помоли да си развържат кесиите и да направят училище. Купуват този имот, тъй като този имот е на църква. Църквата. И през 1844 година започва да се гради това школо, благодарение на местното население, което е изпълнявало нещо като ангария. Архитекта е самия Иван Момчилов, а строителите са местните хора от селището. Сградата е типичен представител на еленската талпена възрожденска къща. В смисъл, отдолу първият етаж е камък, до втория етаж се стига чрез стълба. Другото, което прави впечатление, е, че тя е строена по модела на английските училища. В смисъл, има много високи тавани. Тук е учил Драган Цанков, два пъти министър-председател на Княжество България. Тук е учил Добри Войников, създателя на театъра. Тук е учил Стоян Михайловски. Голямото помещение в къщата било разделено на две – за ученици и за студенти. Едно дете можело да стане ученик на възраст от 7 до 12 години. Курсът на обучение бил 2 години, а предметите били елементарни – четене, физическо възпитание, писане и четирите основни математически действия. Таксата за училището била натурална и се заплащала в брашно. Часовете продължавали по 45 минути, а междучасията по 15. Студентите също учили 2 години, но трябвало да са поне 20 годишни. Студентите са учили голям набор предмети, които и сега се изучават в един уважаващ себе си университет. Те са учили логика, психология, физика, философия, черковно песнопение, свещен катехизис, Библията, история, българска история на света, география. Музейната сбирка в Даскалоливницата включва интересни предмети, запазени от времето на класното училище. Има един глобус, който е дарен от Васил Априлов като председател на одеските българи на Иван Момчилов. Той е от 1845 година и е направен от гипс с тапет. Друго, това е едно сметало, то е с единици и десетици и с него може да се смята до 60. На следващо място бихме споменали касата на училището. Закупена от чорбаджиите, тези каси са правени на времето единствено в Виена и в Линц, за да може да се съхраняват първичните постъпления за заплати на учители, за дърва за огрев, издаване и предаване на учебници. Училищният звънец, който е от 1898 година и е подарен от братя Алексови. Създателят на Даскалоливницата Иван Момчилов е не само български възрожденски деец и учител, но и автор на множество учебници и учебни помагала. Той е роден на 19 октомври 1819 година в град Елена.
израства като даровит ученик на еленския учител и просветител Андрей Робовски. Баща му го изпратил да учи в гръцкото училище в Велико Търново, но бил изгонен заради нечувана дързост. По време на църковна служба започнал да чете на черковнославянски вместо на гръцки език. Тогава Андрей Робовски го взел за помощник учител в своето училище. По-късно Иван Момчилов продължил образованието си в Атина в Гърция и Одеса в Русия. Като учител той искрено вярвал, че възпитанието на децата не трябва да включва физическо насилие. Когато на възпитателя липсват знания и система, той ги търси в пръчката, казвал Момчилов. В днешно време даскал Оливницата се намира в центъра на град Елена и представлява архитектурно-исторически комплекс. Част от него са сградата на училището, църквата Свети Никола, Камбуровият хан и храмът Успение на Пресвета Богородица. Храмът Свети Никола е най-старият в Елена и региона. Първият писмен документ за съществуването му датира от 1518 година, но се предполага, че около 1470 вече е съществувал. През 1800 година храмът бил опожарен и разрушен при нашествие на кърджали, но само за 40 дни бил тайно възстановен през 1804. Интериорът на църквата е впечатляващо красив с изящния си иконостас, с владишкия трон и двата проскинетария. Стенописите и иконите на църквата също са сред нейните големи ценности. Има стари икони, които са от 1735 година. Това е иконата на Свети Никола, това е иконата на Свети Йоан Предтеча и Кръстител. Камбуровия хан, който се издига в ниската част на двора, е разположена етнографска сбирка. Той се е намирал в село Йовковци, но заради строежа на едноименния язовир бил разглобен и преместен в град Елена.